Кенпачи е единствения капитан в Блата 11, който не знаеше нищо за своето Занпакту преди Thousand Year Butter Kark. Знаем, че да станеш капитан трябва да имаш Банкай, но Кенпачи е изключение. Кенпачи не можеше да отключи нито Шикая, нито Банкая на Занпактуто си. В различните битки, в които сме виждали Кенпачи, виждаме, че Кенпачи има значителна разлика след всяка битка. Най-вече в това, че Кенпачи става все по-силен след всяка битка. По време на битката на Ичиго и Кенпачи, когато Зангецу говореше на Ичиго, Зангецу каза, че чува виковете на Занпактуто на Кенпачи. За разлика от това, Кенпачи никога не се беше опитвал да създаде връзка с Занпактуто си. Това само доказва колко е силен Кенпачи, тъй като дори в запечатана форма Занпактуто му е достатъчно силно, че да разцепи цели сгради и дори да прониже Занпактуто на Ичиго по време на битката им. След обучението си Сунохана, чрез което Кенпачи успя да премахне всичките си подсъзнателни ограничения, които беше поставил върху силите си. И